Моите правила за успешен бизнес са много простички. Първото правило, което винаги спазваме, правилният екип. Подбора на хора, които работят с мен, редом с мен, е много важен. Тези хора винаги държат да са номер едно в работата, която вършат, за да може самата компания да бъде номер едно и да се развива по правилния начин, да бъдат добри професионалисти, но най-вече добри хора. Честността в тях е от най-голямо значение за мен, защото честността е винаги търсена от мен и от моята компания, да се, как да ви кажа, това ще е нещо, което тепърва ще има все по-голяма тежест при избора на партньори, на хора, с които работиш в екипи и извън екипа. Другото е винаги да сме много динамични. Динамиката е предопределяща за света, в който живееме, и много информирани. Никога не трябва да изоставаме от тенденциите, в които живеем, в които работим, и напротив, да бъдем толкова динамични, че другите да тичат след нас. Едно от най-важните правила е винаги да се учим. Да се учим и в движение, да се учим от авторитети в сферата, в която се развиваме, да се учим дори от най-обикновените хора и казуси и винаги да извличаме, макар и колкото и тежък да е казуса, положителното и да научим какво трябва да се прави в такава ситуация. Така че в общи линии считам, че това са едни от основните неща, които спазвам в бизнеса.